сега доста простор се отвори пред Плинсет. Той се придвижи наляво. Подаване към наказателното поле и отново Игоне. Непреодолима пречка. Добра работа с тяло на Иван Торицов. Справи се без особен проблем. Марселино. Кристиан Петров. Нагърбил се с плеймейкърска функция. Удар сега към вратата. Този път няма какво да спре червените към попадението. Той идва в добавеното време. Автор Матиас Файтон. Много сериозна обаче българска следа в този гол. Вижте първо Кристиан Петров. Изглеждащия пас към Торицов, който знаеше, че централен нападател се намира точно на дуспата. Много съобразително там изчака национала на Гваделупа. А после, както се казва, за него стана по-лесното. Добре проведена акция, завършила с успех за червените. Както във втората, така и в противниковата третина за ЦСКА носи изключително много опасност и тук много елегантно действа футболист в червено. Тибо Вион смени посоката. Сега Шакич. Центрира с десния крак, там Местрада бе непокрит. Завъртя се, стреля! Топката е във вратата. 2 на 0 за ЦСКА, 59-та минута. Гледаме сега центрирането на Шакич. Виждате, вдигнаха веднага ръцете си футболистите в бели екипи. Данило Сприда сега впечатлява с играта си, умението си да играе един на един. Удар, топката е във вратата, какво попадение само! Споменах ви по-рано за тази левачка на Станислав Шопов и сега виждаме в действие. Каква по-добра заявка за титулярно място на младежкия национал? Когато Данило Сприда се появи в игра, ви споменах, че той търси първия си гол или асистенция. Сега се отчита с второто. Феноменален ред, който преодоля толкова много футболисти в бяло. А за удара на Станислав Шопов, суперлативите те първа ще валят.